И хора. Така, помните ли миналия епизод, че спряхме точно на ето това куче? Ето тук. И нямахме нищо друго в инвентаря. Само това. Ето. И точно за това съм тук. Спрях ето на това куче. В миналия епизод казах, че искам пясък и мечтата ми се осъществи. Благодаря, пясъчен бог. Да, и може би ще се направя къщата от дърт. Не, няма да е от дърт. По-скоро ще. Така, мисля този епизод, знам, че е много рано, ще събера много дърво. И, разбира се, ще почвам да правя къщата. Знам, че е много рано, не съм кейвал още, не съм влизал в пещери, не съм намирал айран, само с... Такова ще съм, само с камък ще съм. И не знам точно как ще издържа само на камък да направя къщата. Не мога. То се FPS дроп направо. Ще ма понуди. В миналия епизод го имаше и в той го има. Направо. Да, епизодите ще ги правя най-малко 10 минути на този сървър. Помните ли как се казваше? Good Frame. Името на сървъра, който ще играем, аз и Мега Про. Пак ви напомням, ако искате, се абонирайте за Мега Про 2695. Така се казва той в YouTube. Мисля, че има и други канали, но той вече не сме в тях. Имаше един Уитбулт, имаше друг. Как беше той? Не го помня. Star Wars Lightsaber май беше нещо такова. Какво ще я да правя? Да. Така. Да направим. Така. Да шупим това. И да влизаме в минута. Добре, че сме в савана, много обичам саваните. За сега ще живеем в дупка. Ще направим един чест за ненужните неща. Те са цветенци, дърт. И разбира се, аз нямам торчове. Имам дърво. Правя 2 пекарни. Ще сложа малко дърво. Сложа едно и така. И ще се направя чаркол. И ще се направя торчове. Така. Що ми се прочу слайм? Здравей, Пайокмон. Все още ме е страх да излезам навънка.
започване на то. Като имам безкрайни съобщения. Не чак безкрайни, до деня го имаме. До деня отивам тата. Но така, искам Майран да намеря сега. Съм много алчен. Искам Майран. Ох, не ме заредиха чинковете и мислех, че паднах в такъв в мина. Дали да не привършвам до клипа? Мисля, клиповете да ги правя по един ден в Майнкрафт. И една нощ, разбира се. В клипа, в този ми пишете дали може да играя извън видео в този сървър или да се снимам само в сървъра, да не играя в него без снимам. Може би ще е добра идея. Както вината на Non-Stop Survival. Но те ще изляза мазен първач. О, имаме експерма. Мисля да привършвам до тук. Не съм гладен. Нямам ли чарко? Имам. Те ще взема разширяване на квартирата, на временната квартира. Няма да изключвам още клипа, защото следващия клип може би и него ще го заснема след този, защото как да го кажа, не съм снимал доста време и не ми се иска сега да снимам много. Ма не искам да го отварям.
направя така, само по-добре да си направя после легло. Остават ми само 2 вълна да събера. Те мисля, тази мина ще е това. Да я направя доста големичка. И се надявам да намеря нещо като айрон, докато я разширявам. Сега мисля да привършвам този клип. Така че, това беше от мен. Благодаря, че гледах този клип, Сенки. Аз свърша този клип на тази позиция. И това мисля да е за този епизод. Така че днес мисля, че няма да има повече епизоди, защото 2 епизода на ден стигат. Ще има епизоди утре. Да, утре ще има епизод. Може би ще е влог. Или сега ще направя един влог unboxing на PlayStation. И не, няма да има в този канал, няма да има влогове, може би ще направя отделен канал Shadow King влог за влогове. И да, може би ще е така. Така е. Колко са тия зонта? Тъй, явно няма да привършвам тук клипа. Да излизам навън. Това са 5 такива ротен флеша. И да, аз до тук ще превършвам клипа. Радвам се, че бяхте с мен. Аз бях Shadow King за вас. И може би ще се срещнем доста скоро. Така, до скоро.